Сашо. Ето това е. Бог си има съд за свята употреба и Сашо е точно този съд. Бог го използва за своята употреба. Слава да бъде на Бога за това, че Той избира нас. Ние не го избираме. Той ни избира. И Сашо за пореден път обясни много хубаво тези три неща, но най-важното според мен е егото. Ако умре егото в нас, тогава може много неща да направим за Бога. Но егото ни пречи, да знаете. Най-много ни пречи егото, защото това е борбата е с него. Ако победиме него, всичко останало може да победим. Но това е най-голямата ни пречка. Ако победиме себе си, побеждаваме и Сатана и всичко около нас. Затова трябва да започнем от нас. Борбата е първо с нас, да победим себе си и тогава вече всичко останало. Жал ми е, че не е ял момчето. Искам да го оставим и да си яде спокойно. Не си при мен да ти направим един сам. Нахрани, нека Господ да го нахрани сега и него. Той те храни духовно. Да, да. Благодаря ти, Сашо, бъди благословен, че се Господа е с теб, да те използва за делото. Бъдете благословени всички брати и сестри. Бог да ви благослови. Теб също, сестра ми. Добре. Айде да вземе позиция сега брат Славчо, ако ми чува. Добро вечер, брат ми. Бъдете благословени. Нека Бог ме благослови. Благодаря на брат Сашо за хубавото изказвано за Словото Божие. Дано го запомниме и да бъдем в един дух и в една вяра и да се утвърдиме, защото указото е на земята, а небесното е на небето. И когато издържиме до края, ще бъдем спасени всички брати и сестри. И да се молиме, както сестра Еленора каза, един за друг и да се обичаме с вяра, да си повярваме, че Бог е истински и е на земята и на небето. Защото без Неговото знание, без Неговата сила, чудесата на земята няма как да станат. И ако си повярваме един на друг, че вярваме в истината и в спасението, тогава става чудесата. Повярвайте. Исках да прочита само едно нещо.